deske. Браво на спортистите! Има още една песничка измислена като за вас. Той диджея взима, ама на диджея ни давате. Ама на казиното давате, нали? Коня Вихър по желание за най-готените младежи, много специално. Вихър, 2012, новата модификация. Хайде, Чочко! Хайде, Викаре! Излез, Викаре! Няма пари! Няма нима! Капера в пари! Благодари, Соп. Желанието на абитуриента е всички младежи да са при него да усетят малко тръпката. Тръпката